Искате ли пълен контрол над мрежата за съобщения на служителите си? Омръзна ли ви от публичен софтуер, който е безплатен, но има множество рискове за сигурността? Пробвайте Brosix. Предпазва комуникацията на служителите ви, като използва сигурно криптиране. Дава на вашата фирма самостоятелна защитена мрежа, която предоставя достъп само за служителите. И всичко това на много достъпна цена. Вярвате ли, че начина, по който комуникирате сега, е възможно най-бърз? Brosix е много бърз. Всички съобщения и трансфери се изпращат без никакво забавене. Brosix използва peer-to-peer връзки, които осигуряват автентичността на съобщенията. Оплитате се с множество безплатни решения за управление на различни форми на комуникации. Brosix има множество функции, които предлагат пълен контрол над вътрешната ви чат мрежа. Чатове, чат стаи, скриншотове, глас и видеоразговори са само една част от функциите на Brosix. Можете да разменете файлове с други служители, бързо и с пълна сигурност. Освен това, можете да си сътрудничите чрез споделяне на вашите екрани и заедно да разрешавате проблеми. Използвайте функциите за бяла дъска за продуктивни и завладяващи онлайн дискусии. Искате всичко това, но се притеснявате, че ще ви отнеме векове да го настроите. Настройването на Brosix отнема само 60 секунди. Да, точно така. С няколко кликвания и личната ви защитена чат мрежа вече работи в облака на Brosix. Brosix е мултиезичен и мултиплатформен. Позволява комуникацията да бъде сигурно запазена в сървъри и дори ви позволява да контролирате функциите, до които служителите имат достъп според вашите нужди. С Brosix можете да комуникирате с всички служители през интернет, с абсолютна гаранция за сигурност, независимо къде са те. Посетете уебсайта на Brosix, за да изпробвате веднага пълния потенциал на бизнес комуникациите.